и благослови достояние Твое. Заяц нещо отдясно. Запал! Тих! Съвет на офицерите, запасните от резерва на нашето войско, чрез поръчно с тази осветена вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Благослави се и освещава се това войско знаме на Общинският съвет на войните от резерва и запаса, чрез поръчно с тази осветена йорданска вода, за здраве и спасение на членовете в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин.